преславски происход. Това е тази светиня ще могат да се докоснат слушателите, дори ако отворят адреса, интернет адреса на вестника за буквите.org. Само да посрещам слушател в ефир. Добър ден! Добър ден, господин Радев! Здравейте! Един редовен ваш слушател. Да. Рядко се обаждам, по другите предавания се обаждам. Ами, жена ми, съпругата ми днеска навършва годишна. Желая да я поздравите с една хубава песен. По ваш избор. Сега сме избрали една много жизнерадостна песен. Поздравяваме вашата съпруга, поздравяваме нашия гост в студиото, господин Илия Пехливанов, и ще продължим разговора си.